Добър вечер на всички. Пак съм аз. Пак хубава машина има на бюрото. Моделчето е Sony. Чакайте, че къде го пишеше някъде на странно място. Така. Та S7. S серия. Хубаво. Беше ми изпратен, защото имаше разлика в двата канала. И наистина, като го пуснах, разликата се видя веднага на осцилоскопа. За какво става въпрос? Започнах да мера. Значи до потенциометъра всичко токи жици. Каналите еднакви. Минахме по-напред. Значи тук се вижда буксичката бялата. Буксичката, така както ви гледате, втория и предпоследния пин са входовете към крайното. До тук всичко е наред. Пак. И накрая какво излезе? Ето го, виновника. Значи на единия канал имаме почти късо, на другия канал имаше около 40 ома. Релето не работи коректно. Най-вероятно има нагари, обаче изобщо не си играя да ги отварям и да ги правя. Точно пък този тип са гадни. И понеже вижте колко релета имам, това е само единия буркан, имам още един такъв пълен догоре с релета, имам над 50 релета, свалени от различни машини. Проверих реленцето новото, където ще го сложа всичко токи жици и го сложихме и нека да видим, това го фърляме на бокулка, нека да видим дали има разлика в каналите сега. Ето сега гледайте какво става. Ето го. Потенциометър за усилване. Мислех, че проблема е в него в началото, но оказа се, че потенциометър си е абсолютно нормален. Никакви проблеми няма. Проблема е в релето. За кой път? Това може би вече за 5-6 път се оказва проблема в релетата, така че ги проверявайте тия релета, защото много често дефектират. И така, машинката е почти готова. Остана още едно нещо да погледна в нея, но абсолютно работеща. Сега ще регулирам тока на покой. Тока на покой на този модел. Чакайте да видя колко беше тока на покой. Съм отворил datasheet, значи 7 мВ е ток на покой. Виждат се къде са терминалите за мерене на тока, на ляв и на десен канал. И така, поредния ремонт завършен успешно. Айде лека!